Здравейте! Казвам се Тодорка Димитрова и съм представител на Агенцията за икономическо развитие в град Варна. Агенцията е българският партньор по проект с акроним ЕЦГОЛ, по който бе създаден настоящият курс за обучение чрез предоставяне на услуги за социалната икономика и за целите на устойчивото развитие. Настоящият масов онлайн обучителен курс улеснява изпълнението на иновативни проекти с социално въздействие. Той се основава на методологията за обучение чрез предоставяне на услуги. Курсът се състои от 4 модула. В модул 1 основи целта е придобиване на основни познания за социалната икономика, за обучението чрез предоставяне на услуги и за целите на устойчивото развитие. В модул 2 подходът се разглеждат ролите, нагласите и практиките, които преподавателите трябва да придобият. Модул 3 и 4 ръководство стъпка по стъпка планира и проектира проект за обучение чрез услуга от неговата концепция до окончателното изпълнение. Повече информация за курса и възможност за регистрация може да намерите, следвайки посоченият линк. Настоящият курс е полезен както за преподаватели, така и за студенти, които се интересуват от темите на социалната икономика и целите на устойчивото развитие. Пожелаваме ви успех!